чакайте, да минат само. Ще ти кажа, не пускай. Мръдни да паркират, мръдни да паркират. Не, още не. Давай се до кръпана. Хамлет, да псуем. Аре, вътре! Чакай. Не бе, Боби! Още малко. Благодаря, момчета. Браво! Страхотна изненада. Чакай, бе! Дали ще кажа? Айде навътре, чакай, Айде. айде навътре. Първо да влезнат младоженците. Дайте в колона зад тях тут. Айде. Да. Кой ще ги изпроводи? Да. Там още двама не сме. Айде, да. Абе, с тия розика на погребения. Това погребение не е с роза. Да. На погребение ли? Кога сте с розичка? Не, те чувам. И аз това им викам. Къде ще тази не чувам нищо. И аз. Горчиво! Къде е пиенето? Горчиво! Горчиво! Къде е пиенето? Но! Марански? Някаква песен на Галина. Нова. Еми, коя нова, не знам. Хе-хе-хе! Най-красивата двойка в целия град. Браво! Браво, честито да е. Да. Горчиво няма. То вече Да, бе, е. какво горчиво? Вече Това мина е горчиво. годежа, представям си за сватбата, какво ще се случва, пичове. Мерси. Тихо е. Прием тока на града за сватбата. Как си Рижо? Ето те спръз. Не знам, пляска, е си го. Абе, как се пляска, бе? Вземете едно за младоженката и едно за младоженца. За булката, де.
Сега. Айде. Айде, Айде, пичове! Почваме. За Давайте га! младоженците. Не е много А но от шампанско сърце. откъде? Извинявам се, че нямам нещо по... Оле боже. Айде, дарове. Айде на здраве! Опа! Заповядайте, черпете се от заведението. Чакай да ви дам. Ето, който каквото иска да се поръчва, на мой и на Майкъл сметката, после като има нещо, казвате, отивам, давам ви и така. Добре. Окей. Всички ящи пийте, Майкъл и Хана черпят. Абе, това черпят, значи ще яде много. Ящи пийте, да ни пука. А тази сред да не Ето беше. още, заповядайте. Алкохол. На кой да... Елате само за малко. Айде на здраве, пичове! Айде на здраве. Капка. Абе, Маряне. Давай, давай. Айде, Желю! Ела да поръчам. Дай му! Дай му! Удри! Айде на здраве! Айде, куме! Само чикен рап ли? Паче. Да видя какво ти да. Без пари е, нали Хамлет даде плати спокойно. Който иска да се поръчва, пичове! Ето ти, брачет, ето ти чикен рап. Аз трябва през 51. Да. 4-500 ми даде. Кефа, майра. Куме! Какво? Оу! Добре. Ела пак. Добре. Друго? Какво друго искаш? Цак! Цак! Пие ли да нещо? Цак! Добре. Дай 10 лева. Цак! Цак! Ето, Куме! Крищо, дай му 10. Айде! Замислям се за малко. Абе. Добре. Заповядай. Питате, фойерверките ни свършват, бе. Още Баб, те върнат. Здрасти, брат. баб Милко, къде е, бе? Съм. Какво познаваш? Ще потанцувам, чакай, сега ще изпълня. Питам аз дека от магазина. Рече ще кажа. Той те бе на топа. Викам, Друго добре. нещо чакай да само пием, да пусна една хапане. вода. Те Нямам пари, черпат. брат. Те черпат. Давай от всичко. Давай му да хапне нещо. Давай му да пие. Ще заспа за малко, че имам Що проблеми. ме Сега. нещо, брат? Колко? Ма не е много хубави. И храна няма да откажа. Чай, друг повече ще. Ми се допива! Ами, много ще е Томи! Ела да направиш една снимка. Идвам. Айде, дай на сценка да се Идеално. снимаме. Мишо, мръдни. Ама чакай, че тя се е замисля. Знаеш кой си? Искал да на Майкъл. Какво?
Я елат насам, че... Викам, искам да направят първо една снимка, ще направи то видео с... Ташка. Ей, сега ти е бах, майка. Много се пи тука, много. Чакай, Всичко окей ли? всичко е топ. Какво? Всичко е топ. Добре, ела. Колко искаш? Пийте, момчета, пийте, бе! Поръчвайте си каквото искате. Айде, аз съм си пиян по прода. Некой да почерпи камерамен! Четко имаш. С голата глава. Виж Хамлет кой иска. Какво искаш, Хамлет? Дай да пием. Да, няма лошо, няма лошо. Водка, уиски, давай от всичко по много. Руме! Майко, напих си. Руме! А? Симай си за пиене. Ама аз... Каквото се пи, каквото се еде. Там дадоха ми, да. Ето ми делено цялото, оле! Много пиени, айде! Хамлет! По принцип не съм протест песни, ама айде, от мен да мини. Хамлет! О, Заповядай, брачет. благодаря. Така, бе, песни си защо. Какво? Храна нещо искаш ли? Не. Кое я пак? Много ти благодаря, брат. Обичам те да знаеш. И аз тебе, бабате. Нашето заведение, да. Какво си има? Абе, та пак. Ай, от. Нещо имам.